Здравейте хора, днеска ще пукаме турба с вода. Така. Сега... Но след малко. Да. Сега чакайте. Сега ме гледай. 3, 2, 1. Продължай. Сега, нека да видим как ще се завърти. Какво ще стане? Стана леш. Я да им държи. Хора, буквално това е като нещо странно. Не мога да разбера. Чакай, бе. Това не мога да разбера. О, линейката се връща. Да, връща се пак. Гледай как се Спукала се. Разцепила се. Хора, другата турба също се пълни. Очаквайте отново. Хора, продължаваме. Окей, хора, продължаваме. Добре, Лучко, как ще... Тук оставете, тук ако искате, тук оставете. Вижте, Лучко, на земята я оставаме с килата. Да, Ние колко я пръскали. не, абе, добре ли си после шамари ще ядем? Да ти кажа у нас... Ама, тук тече, бе, дръжа. Дупка има, майче. Аре, давай, няма дупка. 3, давай, 3, 2, 1, давай. Един път, добре. Давай още веднъж. Оха! Вече, оху! Ама какво е натискаш? Пукай. Няма повече, трябва още. Бягай! Чакай, дай още малко. Фонтан, трябва още. Ура, дръжте ми чанчета. Как ще го хвана? Даден дръжа. Олелей. Давай, бягай! Дай дръж фонтана, сега фонтана. Не, бе! Фонтана.com. Мятай го на някъде. Аз ще се бъда по... Ние сме големи, да не кам какво. Хора, сега ще купим нова турба. Да, олелей, тази са, честе малко. Хора, елате! Сега нова турба ще купим и аз. Аз ще ми... Аз да снимаш. Продължавам, хора. И хора, завърнахме се отново, елате! Олелей, падна едната турба. Чете малко, да пина вода. На кой е тази турба? Не знам. Дарен? Моя е вече. Да, моя. О, това е друго ще е това. Ето е. Чакай, бе, пия вода. После ще снимаме. И кога... Човек, караме, нали ще е пълни? Не, бе, и кога започва с нещо, как Това казваш? само сега пълни. Когато започва с нещо, как казваш? Здравейте, драги зрители! Драги хора, ние сме четиримата мускетари, брат. Не, драги просто. Айде, давай идвам, бе. Чакайте, че ме сърби тук. Ох. Сърбима, коментатор. Така, хора, още една турба. Продължаваме. Да. Това е. Дай ни тук да ги оставяме. Няма ти да ви изтъча. Да, хич. Сложи тук. Абе, тежи. Глупак. Айде, бе. Айде, мятай я направо, мятай я. Мята тук да правим много. Хора, елате сега. Чайте се, хора, да видим Лучко тук. Ай. О, но, това беше готино. Аре, хора! Да, идваме. Гледайте, бе. Айде, мятай, бе, по-бързо. Мятай по-бързо. Мятам, добре, айде. Ама, след това си ги турбата. Хора, продължаваме. Добре. Хора, продължаваме. Хора, ще отрежи мивката. Идей, моята турба да не я отрежеш. Ако отрежеш, ще не лошо. Що ако малък? Добре, хора, сега да видите какъв екшен ще има. Ще я пукнем водата. Бягай! Чакай, бе. Това не има още. Напауза ли сте? Напауза ли сте? Не. Добре, хора, колко минути снимаме? 4:27 секунди. Добре, стига толкова. Спира. Как секунди, бе? Хора, продължаваме. Сега само да вържа турбата. Връзвай по-бързо, че паметта къде няма ми издържи. Не знам. Продължаваме, хора! Продължаваме. Внимавайте, че почва да капе. Дарен, дръжа, Дарен. Аз ще я пукам, бе. Да, бе, Асене! Асен... Не, бе!
Пускате тук на земята да се получи хубаво. Айде, давай, пускай. Гледате ли? Давай, гледаме. Всички наблюдават в момента. Я видим какво ще прави това. Айде бе, какво правиш ти? Учи. А не той. Завърта се и да видим световния шампион по европейското. Прави това. Я видим от близко. Да, гениално. Гениално продължава със своето завъртване. Охо. Отново. Накапаме бе. Така. Битка ще стане. Абе, леко бе, имам рана бе, операция бе, джингитаец. Джингитаец, айде пък ме турбите джингитаец. Абе, стига си пръска бе. Джингитаец. Абе, стига пръска бе. Абе, джингитаец. О, ударен, ти пък какво правиш? Погледнете го, хора. Нищо прави, той не знаем и ние. Какво прави? Хора, и аз не знам какво прави, айде сега. Малко. Пак е метни. Какво е? Айде пукай, бе. Тя спукана вече, леко чоколата идва. Какво правиш ти, бе? Аре, бе, погледи не с гола глава, погледи го. Вижте комедията! Победата я да видим. Не нафам. Абе, ти пък кума си уши. Боже Господи, аз... Я да видим тази торба. Давай, ти имам още 3 турби. Хайде отиваме. Пак. Не, брат, това изобщо не мога да спи. Тя да не има банът в YouTube или TikTok. А то много пък ще разберат как говоря. Сега да видим как се пълни, брат, все едно на мама. Да чуем как се чува. Да чуем как се чува. Дите! Не, бе. Хора, продължаваме. Окей, хора. О, аз пък си тия хора. Човек, много хора сме, бе. Ай, сега продължаваме отново да... Здравейте, драги майка ти! Драги зрители, айде до... Драги зрител! Да, бе, това го помпи. Мятай го, ще стане бомба. О, това беше страйкъра. Страйкъра на деня. Това беше страйкъра на деня. Деви дойде. Страйкъра, майко, олилей! Много да видим. Олилей! Продължаваме. Абе! Продължаваме. Дай ти с това с ножка или нож по-макс. Ей, нож пър. Газ. Хора, вижте колко се напълно. Так се едно мама вари водата. От чешмата. От чешмата мама вари водата. Виж колко се пълни, хора. Да, хора, айде. Стига бе, не дей мокри. Не стига бе, не ме режи. Може да режи с това нощче. Браво, режи. Той пилан е нощче. Абе, нощче отпреде. Нощче. Нож по-макс. Абе, аз го намерих. Мой си е. Мой си, как говориш като някакъв Мой си. Кристиано Роналдо. Мой си е. Изям за Кристиано Роналдо. Абе, мой си е. Добре бе! Абе, еби, Берто познае. Абе, мой си е. Не псува бе. Абе, мой Ще ма баннат мене бе. Абе, еби, майката пък е. Преди малко като му каза да джин. Айде, да, сега бе, айде, давай, сега. Чай ще го снимаш ли? Да. Какво стана това? Как да се снимам? Стана Спайдермен и много. Не бе, не тук бе. Направо го пукай. Абе, това последна кисия ли бе? Не бе, ям още 2. Оле ли. Абе, сега си хвърля ти. Хайде, гледай да го лепна. Добре, и момиче се включва. Здравейте, момичето не можа. Без бой. Приятелки пък и си. Тя е една приятелка. Извиняй. Зарко. Сколко аз имам още 2? Това толкова аз за просто. Продължаваме, хора! Последните. 10, 9,
8, 7, 6. Сина. Давай бързо, бе! Добре, супер!